И така, това ден продължава. Ще си говорим за бюджета за 2023 година, както и залегнали идеи, които вече се оформят в законопроект, свързани с потребителите на ток, битовите потребители, обаче подчертавам, които се оказва, че от 2026 година, ще започнат да купуват ток от свободния пазар. Ще стигнем и до този въпрос, заедно с Руслан Стефанов, главен икономист от Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте, господин Стефанов. Радвам се да ви видя. Първо обаче да започнем с бюджета. Нещо изненада ли ви в този бюджет? Дадоха се пари на тези сектори, които бяха наречени недофинансирани от синдикатите. Обаче същевременно Асен Василев казва, че не могат да се дават ни пари в една турба, без да има план, като ги искат, къде ще бъдат, какво ще променят тези пари в въпросните сектори. Абсолютно вярно. Значи, от една страна ще изненада в бюджета. Аз и преди това съм го коментирал тук, дори с вас в това студио, че няма как да има кой знае какви изненади. Нормално е да има някакви допълнителни преговори, съответно увеличение на средствата и също така крайно време е да започнат да се изпълняват идеите на закона за публичните финанси, който трябва да следи за ефективност на харчените средства. Всъщност това е големия проблем от една страна. От друга, големият проблем на всички български бюджети от тук насетне ще бъде, че с това ниво на данъци, което България има, няма как да се сравняваме, примерно, с една Словакия, ако искаме да изградим същата държава с такива социални услуги и такова здравоопазване и образование. Просто нивото на данъчно облагане е прекалено ниско, за да покрие тези сходни социални и здравни плащания. Сами разбирате, че качествената услуга, образователна и здравна или социална, навсякъде струва горе-долу сходни средства, включително между другото и отбранителната, така където също ще трябва да има увеличение на разходите в бъдеще. Тоест това е основното противоречие, което ще все повече България ще започне да се сблъска след драстичното увеличаване на бюджета последните две години. Ние между другото последното десетилетие удвоихме нашия бюджет, нещо, което трудно се случва и вече според мен сме на границата, където наистина всяко допълнително искане става проблематично. Тук само отварям една скоба за това, че понеже казвате, че се увеличава бюджета, в сферата на културата обаче знаете какви възмутителни така вопли имаше и то с право в някакъв смисъл, защото културата като сфера е най-недофинансираната в страната ни, за съжаление. Защото имаме си някакви културни хора, които те развиват културата. Общо взето това е и тяхното възприятие за тях самите, когато мислят за политиците, понеже съм ги питала. И казват, политиците не ни ценят очевидно. Виждали сме и протести. Вчера обаче Асен Василев каза, и много категорично, че бюджетът за култура не е намален, напротив, увеличен бил. 21-а бюджетът за култура бил 240 милиона, за 22-а, цитирам, им дадохме 340 милиона, драстични увеличения. Не успяха да се използват, върнаха 47 милиона обратно, тази година 357. Губя се някъде там, защото хората от културата гледат на база числата. Вижте, хората от културата и там, както и стана въпроси с други области, между другото това, което гледахме като репортаж за съдебната система, е също. Липса на ефективност. И ако в съдебната система, където наистина имаше драстично увеличение на средствата, които отделяме след влизането в България в Европейския съюз, също виждаме, че има много проблеми, включително като се започна от ръководството, разбира се. По същия начин и тук. България няма проблем с липсата на средства. Ние в момента имаме едни 15 милиарда, които чакат да бъдат усвоени. Само че затова трябват качествени проекти, които да бъдат довеждани до успешен край. На практика голямата разлика, примерно, когато България не успява да достигне дори Хърватия и Унгария, е завършването на всички тези проекти. Качественото им завършване, знаете, за всички различни проблеми в София, по страната и така нататък, дори за базисна инфраструктура. Не говорим за нещо по-сложно, каквото насъмнено е един културен продукт, например. Тоест, изработването на проект, който да е ефективен и реализацията му, изисква съответния човешки ресурс. Което, разбира се, в България го няма. И изисква също така да бъдат анализирани защо не са били усвоени тези 40 милиона, които министър Василев казва. Аз съм съгласен, че има непрекъснато увеличение на средства във всички сфери.
Но на практика последния анализ на ефективността беше в здравеопазването и в образованието 2002 или 2003 година, ако не ме лъжа паметта, т.е. преди 20 години. Значи оттам насетне ние просто увеличаваме средствата и аз не случайно казах, те се удвоиха като цяло. Но на практика липсва какъвто и да било анализ за това, за какво се използват, къде са проблемите, защо не може, например, има ли някъде, къде получаваме повече възвръщаемост, къде получаваме повече инвестиции, къде получаваме повече интерес. Разбира се, това са сложни теми, но трябва от някъде да се започне. Трябва всяка една политика, това, което имаме програмния бюджет, трябва всяка година да бъде оценявана. Тоест трябва да се види има ли резултати, примерно младежка безработица, култура, образование, спорт. Виждате, че където и да погледнете, има такива проблеми и без да се въдат такива критерии за качество и за постигането им, изключително трудно да се говори за увеличение, тъй като така или иначе, колкото и средства да наливате в една нереформирана система, резултатът е същия. Асен Василев каза и още нещо, вече малко по-глобално стъпваме на темата. Бюджетът е изпълним, а разходната част е разумна. Съгласен ли сте по-скоро с втората част, защото за първата може би всеки един от нас си дава сметка, че то не остана от годината, за да се притесняваме за това дали този бюджет прият във второто полугодие ще бъде изпълним или не. То е ясно, че някак си там ще го изпълним. Аз съм един от хората, които смятах още в самото начало, че бюджетът е изпълним в рамките на тези 3% дефицит. Аз дори смятам, че трябва да вървим към по-малък дефицит, тъй като предстоят не толкова добри времена. И всъщност големият въпрос тук е има ли някаква заплаха за приходите. Аз бих казал, че дори и с такава заплаха, ако тя възникне, примерно рецесия в еврозоната, рецесия в България и така нататък, най-вероятно тази година е вече твърде късно в годината, за да се прояви това в някакво съществено намаление на приходите в бюджета и съответно някакъв риск за изпълнението. Но при всички случаи за другата и за следващата година може да има такива притеснения. Тоест, от тази гледна точка за тази година не виждам никакво притеснение по отношение на бюджета, но съществува, да, на разходната част никакъв случай, но съществува този пак, ако има някакъв проблем, то е дали ще има достатъчно качествени проекти, които министерства и общини биха могли да предложат, тъй като тук се натрупаха и много средства и по плана за възстановяване преди развитие, и по оперативните програми, сега ще дойдат и от бюджета средства. И сами разбирате, че когато един и същи екип, примерно, работи върху една група проекти, не може да ги отруи за 6 месеца, примерно. На финала сме на нашия разговор. Закъсняваме ли с бюджета за 24-та година? Тази рамка, която трябва вече да обсъждат политиците, финансовите експерти в изпълнителната власт. Тя си върви процедурата за 2024-та. Да, така че... Не ви тревожи. Още няма публичност, но да. Иначе тя си върви процедурата. Добре. Последен въпрос. Всички битови потребители ще купуват ток от свободния пазар от 2026-та година. Това е прословутата либерализация на пазара и за битовите потребители. Много се говореше, като че ли в един момент за това. Утихна. Сега обаче имаме на практика законопроект вече, разписан, който предвижда тази пълна либерализация на пазара на едро на електроенергия до края на тази година. Обаче за битовите потребители това ще се случи от 26-та година нататък. Добра стъпка ли е това? Как да си го представят хората? Избираме от списък търговци на ток и си избираме един. За какъв период? Каква е целта? Това е добра стъпка, за която отдавна се готвим на практика и тя се случи за предприятията с същите драми и известно закъснение. И мисля, че там за сега работи нормално. Разбира се, има проблеми, особено когато цените започват да се качват. В случая това, което се случва, е този проектозакон, разбира се, ще претърпи много промени, но има няколко важни елемента. Един е, че най-после ще има дефиниция за енергийна бедност, което означава, че нужда от субсидии няма да се дава на кълпак, както беше до сега, а при нужди само за домакинства, които наистина ще имат нужда. Ще знаем вече, що е то енергийна бедност. Да. Второ, министърът вече няма да може да разпределя средства за предприятия, както реши, например, за студен резерв или за сигурност и така нататък. Това ще се решава от пазара, което винаги знам, че е по-справедливо по отношение на, включително на рискове от корупция и така нататък. И разбира се, съществува голямата опасност, поради която се вижда и сега в проекта, опитите да се отложи максимално дълго тази либерализация, защото тя създава политически стрес. Тъй като, особено в началото, ако не е добре подготвена, опита ни сочи, че това трудно става.
Хората ще бъдат объркани, ще има най-вероятно увеличение на сметки на най-малка част. И за това, и това, което виждаме и в проекта, е, че се опитват по всякакъв начин да минимизират евентуални такива риски. Точно така, смекчат този риск с не много елегантно, но това вече чрез този фонд, който е създаден за енергийна сигурност. Но ще видим как това ще се реализира на практика. Има време да се обсъжда. И ще ви поканим отново, вече когато имаме повече яснота. Благодаря ви, че бяхте тук, господин Стефанов.